Добре дошли, магьосници и мъгали, вещици и магьосници. Аз, разпределителната шапка, отново съм тук, за да ви разкажа как Хари, Рон и Хармаяни се отправят към удивителни светове, благодарение на древен магически портал, открит в Хогвартс. Но помнете, днешното шоу не е просто концерт. Вие също сте част от магията. Огледайте се около вас. Кой от вашите съседи изглежда като истински мъгъл? Посочете го с пръст. А сега да си припомним, че Хогвартс винаги е приемал всички, дори мъгъли. Нека започнем това пътешествие с магически полет над замъка, където всичко започва. Подгответе пръчките си или просто вдигнете ръце. Те също вършат работа, особено ако аплодират. Готови ли сте? Тогава да започваме.